С над 20 години в бизнеса, възползвайки се от плодородната почва и благоприятния климат, висококачествени материали, селектирани семена и хибриди на над 17 000 декара земя в района на Лудогорието, с работна сила от над 300 работника в разгара на сезона, лидер в отглеждането и производството на семена и хибриди, с производствен капацитет от над 10 000 тона житни култури, само през последната година и с над 17 бизнес партньори, ние сме един от най-големите производители на семена и хибриди в България. Фирмата произвежда семена от 4 основни култури: пшеница, ечемик, царевица и слънчоглед. Семепроизводството на пшеница и ечемик е основно на българската селекция, но от 2 години съществен дял вече заема селекцията на РВА Австрия, на LG Франция. При царевица и слънчогледа изключително на фирми КВС Германия, РВА отново Австрия, Пионер Америка. Този дял представлява около 35-40% от общата дейност на фирмата ми, като финансов резултат. С тези фирми съм изградил взаимоотношения на пълно доверие един към друг. Трябва да подчертая, че всички от тях са изключително авторитетни, мащабни, коректни, с изграден най-съвременен мениджмънт, с много висок критерий като изисквания в работата. И в този смисъл трябва да кажа, че онова тяхно ниво, този техен маниер на работа и мен ме кара да бъда такъв, защото иначе партньорството няма как да се заздравява. И аз в качеството си на дългогодишен семепроизводител държа онова, което произвеждам като семена, да отговаря на всички европейски и български стандарти и това, което предлагам на тези фирми, да утвърждава не само своето име и авторитет като семепроизводител, а и на тях. Компанията е създадена като семеен бизнес с основна цел постигането на високо качество при производството на семена и хибриди, съответстващи с международните стандарти за качество. Включването на семейството на всички нива в производството и управлението са предпоставка за създаване на по-дългосрочни отношения и повишено доверие с клиенти и партньори. Партньорските ми взаимоотношения с тази категория фирми за сега оценявам като много положителни и полезни. Естествено е, че това, което тук те предлагат да се произвежда като семена, то е проверено в европейските земеделски структури. Те са наложени по полетата на Европа, те не се реализират тук само в България в никакъв случай. Това, което аз произвеждам тук, се сее във всички страни членки на Европа, сее се в азиатски страни и аз естествено си давам сметка, че това е така и разбира се, пак подчертавам, държа изключително много на качеството. Моята фирма, едноличен търговец Стефан Георгиев Ним, вече 12 години произвежда семена. За това какви семена, като сортови и като хибриди, се произвеждат при мен, се определя от това как тези продукти са се доказали като добив, като качество на територията на партньорите, с които аз работя. Следователно, има един подбор, не въобще да се прави семепроизводство, а да се прави това семепроизводство на тези сортове, на тези хибриди, които имат нужните качества. Например, в пшениченото производство, българска селекция, особено качествени и добри сортови са Енола, Аглика, Ивета, Славея. Изброявам една част от тях.
Аз от тези сортови, естествено, правя семепроизводство, което реализирам тук на територията на България. Това е българска селекция. По отношение на царевици, основно хибриди царевици произвеждам на австрийската фирма RVA. Това са хибридите Морисат, Агеца, Фруктеза, Мобилано. Тези хибриди съм ги наблюдавал години наред, не тук само в България, а и в Австрия и други държави, където те се реализират. Това са хибриди с изключително висок потенциал, макар и чужда селекция, но много добра селекция. И тази селекция се реализира тук в България и в чужбина. Слънчоглед на фирма КВС, хибрид Бароло. Това е хита на тази фирма, така да се каже. Това е един хибрид, който е изключително добивен и качествен по други показатели, качество на семе, масленост и така нататък. Вече 5-6 години в България единствено този хибрид се произвежда при мен. И той се реализира тук, на територията на България и в другите партньорски държави, с които КВС има взаимоотношения. Ежегодно произвеждам около 150-200 до 250 тона само от този хибрид. На фирма Пионер хибридите Слънчоглед PRX64A86, PRX64 E83, PRX64 E20. Това са проверени и доказани хибриди главно за югоизточната част на страните членки на Европейския съюз. От примерно 4 до 5 хиляди декара, които се произвеждат тук в България, аз произвеждам ежегодно не по-малко от 1300 до 1500. Тоест 40 до 50% от тези хибриди, които се произвеждат в България, са при мен. Едноличен търговец Стефан Георгиев Ним в настоящия момент е най-големия производител и търговец на семена и хибриди в България, като производствената база, отглежданите култури, демонстрационните полета, тестваните сортове, лабораторията и линията за пакетиране на готовата продукция са сертифицирани от Българската земеделска камара и Министерство на земеделието. Разполага също и със съвременна и модерна техника за целия процес от обработката на земята до пакетирането на семената. Едноличен търговец Стефан Георгиев Ним е лицензиран производител на семена в Европейския съюз, който не произвежда генно модифицирани продукти. Всички работници в компанията са високо квалифицирани. Броят им надхвърля 300 сезонни и 15 целогодишни. Последните 2 години е носител на националния приз семепроизводител на годината, което благоприятства отношенията с чуждестранните партньори.
Вече над 10 години се тестват различни сортове български и чужди хибриди на пшеница, ечемик, царевица и слънчоглед в демонстративните опитни полета, където веднъж годишно се прави събор с цел обмяна на опит и подбор на най-добрите хибриди и химически препарати за подобряване на реколтата. Основана през 2001 година с ясното съзнание, че качеството всъщност е най-важният фактор за нашите клиенти и е жизнено важно за бъдещото развитие и растеж. Фамилната компания е предпочитана като партньор от бизнеса и като работодател от служителите, защото в нейното управление има прозрачност и лична отговорност. Фирмата на Стефан Пенев е желан партньор. Факта, че ежегодно се увеличават площите заети с семепроизводство на българска и на чужда селекция е доказателство за това.